Здравейте! Върху това видео, което днес ще видите, мисля от доста време, защото това е една много интересна за мен тема. Технологията, която ще презентирам е NFC или NFC чиповете. Това, което искам да поговорим малко с тях е какво представлявате, кои телефони горе-долу имат NFC, какво може да направим с тях и как може да ги използваме така, че да ги направим максимално полезни за нас. Това е един NFC чип, той изглежда горе-долу така. Въпросните чипове аз си купих 6 за около 15 лева, нещо такова мисля, че излязоха. Поръчах ги естествено от интернет, къде иначе в друго място. И съм подготвил няколко полезни приложения как аз използвам NFC чиповете в ежедневието ми и как ги намирам за безкрайно полезни. Надявам се видеото да ви хареса и както винаги, ако видеото ви хареса, thumbs up, ако имате въпроси, пишете долу в коментарите и се абонирайте за канала, за да гледате още такива. Нека да погледнем какво съм направил с моите NFC чипове. Така, първото приложение, за което аз използвам моя NFC чип е първото активирам NFC на телефона ми и един от чиповете, които имам, съм го залепил по възможно най-грозния начин с лентичка Tixel в една малко пликче на вратата, защото просто не исках да го залепвам. Всички стикери имат отдолу самозалепваща лепенка, с която мога да го залепите за постоянно, но аз просто реших, че мога да го използвам за нещо друго, когато реша. Затова той седи просто тук сега на вратата. Аз старая да съм доста организиран, но от време на време ми случва да забравям някои неща, затова аз много използвам календар в телефона си, за да ми напомня за много от нещата, които трябва да правя. И кога използвам най-много календара си, когато излизам навън. Затова той е залепено на вратата, през която излизам и когато излизам. NFC-то е активирано на мобилния ми телефон. Допирам телефона до чипа и то отваря съответно календара с задачите, които имам за деня. Така, всеки път, когато излизам, съм създал навика да допра телефон до чипа, който ще отвори календара и аз да видя какво трябва да направя съответно този ден. Така, здравейте, сега се намирам тук долу, за да погледнем моя рутер, който си е една обикновен рутер, с който използвам Wi-Fi вкъщи. Той е нищо специално и в момента не става въпрос за него. Става по-скоро на въпрос за NFC чипа, който се намира на него. Предполагам и вие, както и на мен, ми идва често гости вкъщи, които питат как е паролата на интернета, как е паролата на Wi-Fi ти и така нататък. И ако вашата парола е същата като моята от 200 000 милиона символа, не ви си иска да я диктувате и да я казвате и така нататък. Затова аз съм записал паролата на този NFC чип и когато някой дойде на гости, аз просто го инструктирам да допре телефона си до NFC чипа и естествено паролата ще влезе за целта. За да го демонстрирам, ще направя така, че телефона ми да забрави интернет връзката, която ползвам, с която съм свързан. Ето в момента телефона не е свързан с Wi-Fi и когато допра телефона до чипа, се появява въпроса, именно иска да се свържа с мрежата. Давам, че искам да се свържа и 3, 2, 1. Вече сме свързани с интернет. Както виждате, толкова бързо става, без да се диктува и без нищо друго. Това също е една от най-добрите ползи за NFC чиповете, която аз мога да си представя. Така, следващ трик, който имам с NFC чип и това, за което аз го използвам, е на този чип съм записал контакт ми, който включва телефона ми, имейла ми, вебсайта ми и прочие. И това е моето портмоне. Съответно, аз мога да взема чипът, на който вече съм записал контактна информация и да го сложа в портмонето ми. Така, да не се падне чипа, не може да бъде увреден той вътре, но все пак той ще бъде прочетен от телефона, защото NFC, което буквално означава Near Field Communication или по-точно комуникация с близки полета или нещо такова, работи също от разстояние. За това, което когато някой пита за телефония ми, номер за контакти ви и той има телефон с NFC, единственото нещо, което трябва да направи е да допре телефона до портмонето и получава запитване за записване на контакта.
толкова лесно става. И това е третата полза за NFC, която аз много често използвам. Сега ще ви покажа как горе-долу записвам чиповете, като се прехвърля на телефона ми. До скоро! Съответно, на моя телефон има бърза икона за включването на NFC, точно тук, но ако на вашия няма, и така също може да разберете телефона ви има NFC, ако дойдете в настройки, в първия раздел, който е Wi-Fi и мрежи или нещо подобно, избирате още. Тук ви се показват всичките видове мрежи, които имате, и както виждаме тук има NFC, в случая моето е включено. NFC също може да се използва за прехвърляне на файлове като снимки и прочие от телефон на телефон. Това, което ще направи NFC-то е, че ще включи Bluetooth и ще прехвърли съдържанието съответно с Bluetooth. Така, за приложението, това са двете приложения, които аз използвам за работа с NFC. Нека да погледнем първото. То може да чете тагове, да записва тагове и още също да трие тагове. Един NFC таг може да бъде използван многократно, стига да не е заключен. Има два вида заключвания. Едното заключване може да бъде отключено съответно с парола, другото просто тага бива криптиран и вече не може да бъде ползван. Тоест това, което е записано в него, си остава там за постоянно. Така, даваме на S3 таг и допираме телефона до тага. Готово. Тага вече е изтрит. Нека да дойдем на запис и да погледнем какво може да запишем. Може да запишем текст, линк, собствен линк, търсене, социални мрежи, видео, файлове или път към файлове, по-скоро линк, приложения, имейли, имейл адреси, контакти, телефонни номера, SMS-и, локация, адреси и така нататък. Биткоин, което не знам за какво точно се използва, знам какво е биткоин, но нали. Bluetooth връзка и така нататък. И така, Bluetooth връзката е много полезна, ако имате някои от тези високоговорители или тон колони с усилвател, които са Bluetooth и трябва всеки път да я свързвате, може да запишете връзката на един такъв таг и да го залепите за вашия високоговорител. Ние ще погледнем върху Wi-Fi. Това е един от примерите, който дадох по-рано, как да си настроиме Wi-Fi чипа. Именно влизаме в Wi-Fi настройките и избираме типа на нашия рутер, т.е. каква защита има, какъв е енкрипшена и в SSID се пише името на рутера. В случая ще напишем тест и паролата ще напишем тест 1, 2, 3, 4, 5, 6. Например, с което ще имаме ОК. И както се вижда на третия ред пише записване и пише колко е голям размера на файл, който направихме. Мисля, че моите тагове са с 120 байта. Има тагове с малко повече памет, има с малко по-малко памет. Съответно, ако тага ми в момента е с по-малко памет от 79 байта, няма да може да бъде записан, но за щастие ще може. Давам записване и допирам тага до телефона. И тага вече е създаден. Следващия път, когато допра тага до телефона ми, той ще бъде разчетен и настройките за съответния рутер ще бъдат активирани на моят телефон. Нека погледнем другото приложение. Именно Trigger. Trigger е добро приложение не само за NFC, то може да бъде използвано и Task 3 е добре. То може да бъде използвано за активиране на различни приложения и профили, като спусък за това не е един NFC чип, а може да е Wi-Fi, т.е. когато свърши в съответна Wi-Fi мрежа да се активира съответния профил, или когато свърши, например, Bluetooth слушалките или Bluetooth говорителя към телефона, да се активира директно музикалния плеер. И също и NFC има и други функции, които съответно са за прод. Аз използвам безплатното приложение. В случай ще изберем NFC, Next. И тук може да създадем един профил, като може да сложим аларма или тихо време, в кои дни да е активно тихното време, когато активирам NFC на тага, дали да използвам Wi-Fi, дали да използвам Bluetooth, дали да влиза в режим на зареждане, в самолетен режим и така нататък. Общо взето тук може да настроим режими, които често използваме и не всеки път, за да не влизам всеки път в настройките съответно,
да ги регулираме. Освен това може да изберем и допълнително други функции, които тага да прави. Именно отново за Wi-Fi, да се включи Bluetooth, да се включи и изключи звука, да сменим модите на звънене, светлината на дисплея, може да използваме социална медия, съобщения, може да изберем, когато допрем до съответно до тага, както бях направил в случая с календара, да се отвори определена апликация, което избираме сега да се отвори една апликация. Телефонът ще сканира всички приложения, които имам, за да може да ми даде да си избера едно приложение, което да се отвори. Нека изберем, например, 9gag като приложение, което да се отвори, след което даваме да. И това вече ще бъде записано на чипа, т.е. следващия път, когато допреме телефон до чипа, ще бъде активиран съответния профил, който в началото създадохме и приложението 9gag ще се отвори. Аз го показах това за календара, който съм сложил на чипа до вратата ми, за да направя нещо и общо взето това е. Ако имате въпроси, задавайте ги отдолу в коментарите. Ако имате идеи или нови начини, по които може да се ползват NFC чиповете, също може да ги зададете в коментарите, бих се радвал да ги прочета. Харесайте канала, абонирайте се и до следващия път. Чао!